критиките към крилото на Черноморе, защото не видях някакви, кой знае какви. Сега да видим тази възможност. Тудари, това е 1-0 за Берое. Страхотно изпълнение на Елио Мартинс в тази 72-та минута. Наистина невероятен удар с левия крак на Елио Мартинс. Дава веднага преднина на гостуващия тим на Берое с 1-0. Момент им, няма и минута-две. След отстраняването на Стенио Коро, нещата за Черноморе стават все по-трудни. Много хубава скоростна атака в разреденото пространство на защитата на Черноморе. Даде възможност на Елио Мартинс да отправи този наистина жесток удар в горния десен ъгъл на вратата на Георги Китанов. Нямаше какво да направи Георги Китанов, защото ударът на Елио Мартинс бе наистина прецизен, точен и безпощаден. И сега ще стане още по-трудно за домакините да се опитат по някакъв начин да отвърнат на този удар. Разбира се, с 10 човека са моряците, след като бе изгонен от игра Стенли Окоро само преди 2-3 минутки. А Веселин Пенев вече може да влезе в игра, след като бе изгонен.